Кажи 3 позитива и 3 негатива да водиш стримърски живот. Свободата и гъвкавостта е едно. Това, че работиш за себе си е второ. За мен лично, според мен лично, в моята ценностна система, това, че разчиташ на себе си, също е много голям позитив. Стримърите. По идея на майка ти. Ей, майка му да нямам идея. Здравейте хора, животни, мивки, пасатори, електрични стълбове. Добре дошли в днешното видео, в което ще говорим за българските стримъри. О, тигре, тигре! Да, точно така, българските стримъри. Да, те са аристократи. Да, те са с пура в уста. Да, те имат G-класа в ръка и 6 монитора поради някаква причина пресли. Та единия монитор дори не работи и да, те имат златен чар. Не всички де, както и този, но това е тема за друг клип. Преслав Етълтрич Иванов, или както някой го нарича Джизъса на българския Twitch, е 30 годишен чичак и е боса на BG стриминга. И няма да лъжа, изглежда като пимп. И... Чай, какво е това? Пресли? Аз сега като гледам то клипчетата в този канал, 50% са за финанси. Аз какво ще ставам? Бъдещ стримър или бъдещия счетоводител на Илон Мъск? Да, тези 50 милиарда ще ги слагаме за SpaceX, а тези 100 милиарда ги сложи в Тесла. Точно така, да. То и аз щях да реагирам на нещо, ама и аз забравих какво. Все пак този сценарий имах един ден да го напиша. Сега като се загледах нещо, той Пресли взе, че ми заприлича на Гандалф от Властелинът на пръстените. Само трябва да му направим брадата по-голяма, да му направим бяла, косата също, да пипнем тук-там и е готов. Има още 3 стримъри, за които ще говоря днес, и те са Зенката, Яни Саунда и Павел Маршал Лапс. Зенката знаем заради панамерата си и своите сабатони, които мисля, че не продължават доста време. Това беше сарказъм. Нека да видим средния стрим на Зенката. Той няма една кола, няма 2 коли, а има цели 3 коли. Май, и той се е взел някой курс. Ми казвате, че спи в този гараж и стримва от 106 дена, без да спира. Няма да лъжа, ако бях на негово място, щях да полуде. Брат, остана най-лудия само. Верно, брат. Тос, какво ни гледал, Какво искаш, Съп! Искам съп! Дайте ми съп! Какво ми проси за събове тук да яде бана, айде. Сега е време за моя любимец, Яни. Ако ми нахейчиш клипа, направо ти казвам, вземам пистолета и... Яни е знаен с 2 неща. Първо, едитъра на Пресли и второ, че е стримър. Също така, че има изродско големи реакции. Как от 36 минутно клипче правиш реакция 1 час и 12 минути? Яни, моля да се научи ме. И аз ще почвам да правя толкова дълги видеа, брат. Боже, слушаха ми идеите. Защо да гледам акаунта на някакъв тъп стримър? 1, 2, 3, 4. Поне няма 6 монитора като Пресли. Добре, тази снимка на какво ми напомня? Яни Пресли, Яни Пресли, Яни Пресли, Яни Пресли. Само че вместо тук да пише 1337 на ръката на Пресли, трябваше на Яни да му пише тук на челото уважение. Няма да лъжа. Имам точните думи за тази снимка. Брат, ти си 9-8. Яни, нищо лично, но ако изглеждах така на 27, аз щях да се убия. Това беше ебавка. И най-сетне дойде време да сложа край на този тъп клип, защото е време за нашия последен стримър, а именно Павел. Сигурно няма да повярвате, но аз няма какво още да кажа за него. Аз бях приет на практика, защото приех съветите, дето е давал. Няма да ви лъжа, това да си стримър не звучи много трудно, ще взема и аз да стана един. Пускай играта. Хора, викна, те ще си... Стана го! Каза да... Тек нещастен. Хора! Айде раз! Fuck you!
По принцип има и още моменти, обаче мен ме мързи да се занимавам повече с този тъп клип, тъй че ако искате може да ми намерите Twitch акаунта долу в описанието. Ще сложа и линк към акаунтите на стримерите, които показах днес, може да чувате да ги последвате, нищо силно вече ги следвате, в смисъл кой не следва през, защо още говоря на...